съм Spire1.4, това е поредният ми туториал и днес ще ви покажа как да си направите LAN сервер, за който много сте питали. Ето, значи, влизате в Майнкрафта и създавате нов свят. Като те изпишете нещо, каквото искате, аз ще напиша YouTube туториал. Така, цъкате върху Game Mode, трябва да го направите задължително креатив. Цъкате върху More World Options. Така, тук Seed of the World генератор трябва да си напишете пак нещо, задължително е. Аз пак ще напиша същото. Така, сега цъкате върху World Type, Customize, цъкате върху Dirt, Presets, така, и върху Tunnel's Dream. Така, сега трябва да го изтрите до Biome. Ето, аз го изтрих. Тук те, където и седмицата, пишете 2.50. Така, ето. И сега нищо друго не трябва да правите. Цъкате върху Use Preset. Ето, така. Done. All of Cheats трябва да си ги включите. Така. И създавате света. Ето. Така. Той сега е станал тънък, ето вижте отдолу няма нещо. И аз, както виждате, съм креатив. Също така вие имате команди. Ето, може да справите Game Mode 1, Game Mode 0. Ето. Така. Ето. За да пуснете сървъра, за да може да се играе в него, цъкате върху Escape Open to LAN. Ето тук. All of Cheats задължително ги включвате. Тук се избирате Game Mode какъв да е, Survival, Creative или Adventure. Аз съм го направил на Creative. Пускате LAN World и ето той е казано, че пише, че е хостната вече играта. Но за да играете с приятели, трябва да взимат интернет от вашия рутер, за да можете да играете, ако сте с рутер. Иначе не става по друг начин, затова според мен е малко тъпо. По-добре да си направите сървър. И това беше. Дано не ви е харесал клипа. Ако нещо не ви потръгнало, питайте в коментарите. Не забравяйте да се абонирате, пускате по един палец нагоре. Също така ще направя и някой път туториал с как да сложите Too Many Items мода. Той е много як, малко по-сложно от Race Minimapът. И чао!